главният прокурор да бъде изслушван от правната комисия на Народното събрание на всеки 3 месеца. Това беше разписано в правилника на парламента, след като беше подкрепено единодушно от всички депутати в комисията за изготвяне на правилника за работа на парламента. Инициативата е на самия главен прокурор Сотир Цацаров. Той изпратил писмо с предложение да бъде изслушван до председателя на Народното събрание и до временната комисия за изготвяне на правилника за работа на парламента. За писмото съобщи председателят на комисията Данаил Кирилов и предложението бе вкарано в проекта за правилник на Народното събрание. Предложението е обвинител номер 1 и други представители на прокуратурата да бъдат изслушвани на всеки 3 месеца от правната комисия. Те ще отговарят на въпроси на депутатите, свързани с ефективността на работа на обвинението, както и борбата с корупцията и организираната престъпност, без обаче да се коментират текущи дела. В писмото си Цацаров изрично подчертава, че говори само за прокуратурата и не предлага подобна отчетност и за върховните съдилища. Така ще бъдат изпълнени препоръки от последния доклад по механизма за сътрудничество и проверка. Депутатите разписаха още, че правната комисия може да изслушва шефовете на Върховния касационен съд и Върховния административен съд, но само по тяхно желание и инициатива.